11 години, когато станах за първи път директор, не бях и чувала за МЛП, нито за ромски ученици, нито за ромски групи, изобщо нямах представа. По това време, нали, за едно училище, което е обучавало само български ученици, когато влязат ромски ученици, нали, съответно механизмите, които са дълго време, нали, така смазвани, започват да не работят и започват проблеми. С интеграцията, с деление на децата, с проблеми между родители и деца. И аз разбрах, че трябва нещо да направя, за да потърся специалисти, които са, нали, така, да ми дадат съвети как да работя в такава обстановка и ситуация. Едно чукане в интернет, МЛП, Търново, чудесно, разбрах за какво става въпрос и всъщност тогава за първи път аз се срещнах с тях. Бяха ми необходими само 10-15 минути разговори, за да разбера, че това са моите хора и това са хората, които ще ми помогнат. И тогава аз се включих към тогавашната програма за намаляване на отпадането на ромските ученици от училище. Постъпих в Центъра МЛП на 1 ноември 2018 година, когато бях участник в Лидерската академия. И тогава ми направи голямо впечатление стремежът на моите учители и вече колеги да развиват моите приятели и също така и мен, да бъдем по-активни, да сътрудничим и да им помагаме да бъдем лидери и да развиваме нашите приятели, да продължим образованието си и да бъдем против ранните бракове. Аз поздравявам МЛП за това, което прави през всичките тези години. Ако всички работихме както МЛП, ние щяхме се справили с голяма част от предизвикателствата в системата на образованието. Резултатите са безспорни. Нещо повече, МЛП е помогнал не само на много деца, учители на терен, но той е помогнал и на Министерството на образованието. Политиките в сектора да бъдат по-добри. С точните предложения в точния момент смея да твърдя, че сме направили така, че голяма част от дейностите в системата да се изпълняват малко по-добре, да са по-добре финансово обезпечени, да има повече подкрепа за децата, основно от ромски произход, децата в риск и така нататък. Едно от най-големите предимства на програмата е, че тя помага на училища като училище в село Джулиница да направят процеса на интеграция между българските и ромските деца плавен, те да свикнат помежду си, да се научат, че всички са приятели и да си помагат взаимно. И всъщност най-добрият резултат е фактът, че училището днес е едно прекрасно смесено училище, в което няма отлив на ученици. Децата не само учат заедно, те успяват, завършват всички училища, продължават и показват едни от най-добрите резултати за региона. Един от основните елементи на програмата "Всеки ученик ще бъде отличник" са учениците-наставници, която залага на това, че децата най-добре могат да помогнат на своите връстници. Това развива у децата също така чувство на отговорност, това да знаеш, че си значим и че някой зависи от теб. И всъщност тук този елемент е развит в своята цялост. Това е един от основните елементи, с които училището е иновативно. На ниво учители преминахме много обучения, разбрахме всичко за ромските групи, за това как да работим с различни ученици, различни като произход, като социален статус и така нататък. Разбрахме как да структурираме мултикултурно училище, т.е. да има място за работа с родители. Това са тъй наречените родителски клубове, които създадохме преди време. Това е един от елементите на проекта "Работа с родители", родителските клубове. Работата с ученици, това са училищните парламенти. Другото, което са учениците-наставници. Това е също елемент от "Всеки ученик ще бъде отличник" и ние го прилагаме в момента много добре, защото от елементите ние принесохме в иновацията. Имаме иновативен клас приятели,
И там основата на иновативния модел е всъщност работата на наставниците, които се подкрепят един друг.